أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. रमज़ान से पहले हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के पहलू Преди да настъпи месец Рамазан, споменавахме събития, свързани с от живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, и днес ще продължа да говоря за събитията, свързани с от живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, които се случили в битката при Хебър. След радостната победа при Хебър се случи още един радостен повод, който беше завръщането на мюсюлманите от Абисиния, които бяха мигрирали там поради своето преследване. Тези мюсюлмани включваха своите роднини, както и братовчеда на светия пророк салалаху алейхи ва салям, Хазрат Джафер. След договора от Худейбия, светият пророк салалаху алейхи ва салям изпратил Хазрат Амр бин Умайя разияллаху анху с писмо до крал Негус, което заявява, че всички мигранти, които все още са в Абисиния, трябва да бъдат върнати при него. При завръщането си, когато тези мигранти чули, че светия пророк салалаху алейхи ва салям е в Хебър, те нямали търпение да го видят и побързали към Хебър. Светия пророк салалаху алейхи ва салям поздравил своя братовчет Джафер и другите мюсюлмани с голяма любов. Някои сподвижници, като Абу Муса ал-Ашари и Хазрат Абу Хурейра разияллаху анху, също се върнали обратно в Медина. Тези спътници са били преместени в други райони, като Етиопия, поради метеорологичните условия. Имало тогава буря и по време на тази буря пътуванията им бяха затруднени и бяха изминали 15 години
откакто тези сподвижници бяха отделени от светия пророк салалаху алейхи васелам и останалите мюсюлмани. Хазрат Джафар е пътувал с един кораб и хората с него също. И поради тази буря корабът им бе разрушен. Историята на една жена, Хазрат Асма, разделянха, която е говорила с Хазрат Хафса, една от благословените съпруги на светия пророк, салалаху алейхи васелам. Хазрат Хафса, разделянха, бе отбелязва, че мюсюлманите, които останаха със светия пророк, салалаху алейхи васелам, през цялото това време бяха по-близки до тези, които бяха мигрирали в Абисиния и други места. Хазрат Асма е отговорила разстроено, че мюсюлманите, които са мигрирали в други области, са го направили чисто от любовта към Аллах и неговия пратеник салалаху алейхи васелам и са били подложени на трудности също заради тях и са мислили, че за него през цялото време, избягвайки опасността по негово указание, Хазрат Асма разделянха разказа, че този обмен на светия пророк салалаху алейхи васелам, който и каза, че тя и другите мигранти са по-добри в това, че са участвали в две миграции, докато мигрантите от Мека, които идват с него, са участвали само в една. Това я накарало да се почувства много добре и много други спътници идвали при светия пророк салалаху алейхи васелам, за да чуят тези любящи и успокояващи думи. Разказ за мъченичеството на етиопски роб, убит в събитията около Хебър. Според преданията, той е бил овчар, гледащ животните си и бил доведен при светия пророк салалаху алейхи васелам. Светия пророк салалаху алейхи васелам го поканил в ислама, след което му казали за щедростите на Аллах и рая. Той с радост прие ислама и така този пастир също имаше много овце, принадлежащи на евреите от Хебър, но светия пророк салалаху алейхи васелам не се възползва от тази ситуация и въпреки тежкото състояние и нужда на мюсюлманите, го инструктира да върне тези овце на законните им собственици
И същия този етиопец беше убит мъченически по време на битката при Хебър. И така този човек беше убит по мъченически по време на битката при Хебър. И въпреки, че не беше направил нито един поклон в молитва, светия пророк салалаху алейхи ва салям нареди тялото му да бъде пренесено в палатката му и се помоли за него, заявявайки, че Аллах го е дарил с рая. Хазрат Абдулла бин Амр разияллаху и Хазрат Али разияллаху в две отделни предания разказват, че през това време светия пророк салалаху алейхи ва салям забранил консумацията на домашни животни. И така тези хора, които обвиняват, че светия пророк салалаху алейхи ва салям е целял да печели богатство от войната, това е напълно невярно, тъй като вижте, въпреки затрудненията през тези дни, той и в голяма нужда на мюсюлманите по време на глад и криза, светия пророк салалаху алейхи ва салям накарал този овчар да върне овцете при техния собственик. И така всяка една овца бе върната на своя собственик. И въпреки, че този овчар дори не беше направил нито едно сечде, нито един поклон, светия пророк салалаху алейхи ва салям беше наредил, че неговото тяло да бъде допринесено в палатката на светия пророк. И светия пророк салалаху алейхи ва салям се помолил за него и му казал, че Аллах е направил твоето лице красиво и твоя мирис е направил благоприятен. И така Аллах го дарил с рая. Втория халиф също спомена тази случка. Че случката е следната, че самия овчар е отишъл при светия пророк салалаху алейхи ва салям и го попитал, че о пророк на Аллах, вижте, това стадо е при мен, но то не принадлежи на мен, неговите собственици са евреите. Аз какво да направя, да го запазя или да го върна? Светия пророк салалаху алейхи ва салям наредил, че нека това стадо и всяко едно животно да бъде върнато на неговия собственик, и така и направили. Споменава се за пътя от Хебър и Мека, който е бил около 6 нощи.
И въпреки тогава все още имаше опасения, които притискаха мюсюлманите и имаше заплаха за тяхната сигурност. Ние не мислихме, че светия пророк салалаху алейхи ва салям ще стигне толкова далеч, това казват враговете. Някои от враговете казаха, че ние сме в мир с вас и ще изпратиме хора, наши хора с вас, които да ви подкрепят. Хората към от Фадак, на място от изобилие от овощни градини, близо до Хебър, за да се помирят и да станат съюзници, Хазрат Мухиша отишъл при Фадак с посланието на светия пророк салалаху алейхи ва салям, но хората от Фадак се съмнявали, че мюсюлманите могат да победят 10 000 войници в Хебър. И въпреки това те се съгласиха да изпратят конвой с Хазрат Мухиша до Хебър, за да оценят ситуацията и при пристигането си на бойното поле, този конвой научил, че мюсюлманите вече са завладели фронта в Хебър. И според едно предание, хората от Фадак се съгласили да напуснат района и да предадат всичко на мюсюлманите, докато според друго предание те разделили имуществото си на половина с мюсюлманите и продължили да живеят там. Спечеленото от Хебър, светия пророк салалаху алейхи ва салям обяснил, че е разделил основната част от войната плачка на 36 части, като всяка част се състояла от 100 дяла. 18 от тези части или 1800 бяха запазени за мюсюлманите, а делът на светия пророк салалаху алейхи ва салям беше равен на всеки друг мюсюлманин и другата половина беше поставена в резерв за бъдеще. Всички тези спечеления са получени от различните крепости, които са били завладени, и по-голямата част от плачката бе разпределена на онези мюсюлмани, които участваха в събитията от договора от Худейбия, докато бяха направени някои изключения за няколко сподвижници.
включително и тези, които се бяха завърнали от Абисиния. Светия пророк салалаху алейхи ва салам инструктирал сподвижниците си да съберат цялата спечалба и да назначат някои да ги разделят и разпределят поравно. Придружителите, които присъстваха в Хебър, също получиха дял, т.е. част от жените, и само от онези, които бяха постигнати без да се налага да се бият, дори за тях. दूसरी रिवायत में यह है कि तोशा दान चर्बी से भरा हुआ था। मैंने कहा मैं इससे किसी को कुछ ना दूंगा। मैं आपके सामने से गुजरा, मैंने शर्म महसूस की तो मैं इसको बगल में लेकर अपने साथियों Светия пророк салалаху алейхи ва салам रास्ता में मुझे माले गनीमत का निगरान मिला। инструктирал сподвижниците си да съберат цялата हम इसको तकसीम करेंगे печалба и да назначат някои. मैं तुझको ये हरगिज ना दूंगा। इसने मुझसे वो थैली खींचना शुरू कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, आप मुस्कुराने लगे और निगरान को फरमाया Някои жени от Бану Гафар मुझे छोड़ दिया преди битката при Хебър और अपने साथियों поиска да отидат заедно с мюсюлманите. और अपने साथियों के पास गया, लेकर अपने साथियों के पास गया, फिर हमने इसको खा लिया। ये था आपका शफ़क़त का इज़हार अपने साहबा के साथ। Една жена от Бану Гафар получила огърлица, от която тя никога не се е разделила, и тя го държеше на врата си през цялото време и го ценеше толкова скъпо за нея, защото светия пророк салалаху алейхи ва салам ми го беше подарил. Тя дори нареди огърлицата да бъде заровена при нея, защото не можела да се раздели с този дар на светия пророк салалаху алейхи ва салам. И при събирането на плячката, т.е. от спечеленето от тази война в Хебър, бяха намерени някои ръкописи на Тора. Еврейският народ поиска тези да бъдат върнати и светия пророк салалаху алейхи ва салам внимателно ги беше запазил. Затова той инструктирал ръкописите да бъдат безопасно съхранявани и върнати на еврейския народ. При поискане това е в противоречие с това, което виждаме днес, докато враждебността към ислама води до изгаряне на Корана. Това беше моралната и религиозна почтеност на светия пророк салалаху алейхи ва салам. मैंने ऐसा किया तो इसको कोई तकलीफ नहीं हुई, कमजोरी दूर हो गई जो बच्चे की पैदाइश पे थी। जब हमने खैबर को फतह किया Светия пророк салалаху алейхи ва салам मगर आपने औरतों в същия момент беше дал дори съвети и насоки за някои жени, които бяха бременни, и за хората, които трябваше да пътуват.
И докато разпределяха спечеленето от битката при Хебър, както споменах, бяха изникнали ръкописите от Тора, но Светия пророк салалаху алейхи ва салям наредил те да бъдат върнати на израелския народ. След като приключи битката в Хебър, за няколко дни Светия пророк салалаху алейхи ва салям започна своето пътуване обратно към Медина и по пътя си мюсюлманите пристигнали в тази долина, изобилно населена с еврейски народ. Мюсюлманите поканиха хората от тази долина към мир и ислам, а еврейския народ отказа предложението и битката започва с индивидуални двубои и всеки път мюсюлманинът побеждаваше еврейския си противник и така до края на деня са били убити общо 11 евреи. На следващия ден, преди слънцето да изгрее, евреите се предадоха и там мюсюлманите също получили част от спечеленото, която била разпределена там, и подобно на Хебър, земята и реколта бяха върнати на еврейския народ, за да се грижи за тях и да се възползва от тях. Тези подробности, които са били написани тук, е записано, че различни сподвижници на различни сподвижници бе възложена задачата да носят знамето на ислама. И така някои от мюсюлманите били готови за битка веднага. Така до късно те воювали с евреите и мюсюлманите. И на следващия ден, преди изгрев слънце, така Аллах предостави възможността отново мюсюлманите да спечелят и тази битка над евреите и разпределиха това, което са били завоювали.
Светия пророк останал 4 дни там и след това е отново тръгнал към Медина. Ще спомена в бъдеще допълнителните подробности за тази битка. Сега искам да спомена няколко починали членове на общността, чието покойни молитви ще бъдат отслужени след петъчната молитва. Първото погребение на Мулана Мухаммад Каримуддин Шахид Сахиб. Той беше съдър, т.е. председател на общността, съдър Анджуман Ахмадия в Кадиян. Той почина на 87 години по време на Рамазан и в ранните си години баща му се врече в вярност на общността. Живеейки на село, нямаше и подходящи условия за образование, така той е бил изпратен в Кадиян и за по-нататъчно образование, а и след това следваше своето висше образование и по-късно той беше и първият мисионер от Индия. Завършил Джамия Ахмадия с степента на шахид. Той е изпълнявал множество длъжности в общността. Той беше и първият мисионер от Индия. Завършил и Джамия Ахмадия с степен шахид. Той е изпълнявал множество длъжности в общността. През 2021 той беше назначен за съдър на съдър Анджуман и продължил да служи в своето си качество до смъртта си. Той живееше обикновен начин на живот и е бил един задоволен човек от живота. Живееше с това, което е имал и е бил щастлив на това, което е притежавал. Той беше отличен писател и оратор и въпреки болестта си, той изпълняваше съвестно и безкомпромисно своите задължения. Той е служил на общността за период от 62 години. През последните си дни той спомена на семейството си, че е роден в месец Рамазан и ще умре през месец Рамазан. Той беше много трудолюбив и практикуваше това, което проповядваше. Той надлежно изпълни обещанието си за преданост към живота. Така той е участвал в различни дейности на общността и събития.
ये देखना कि मेरी वफात भी रमज़ान में होगी। चुनांचे 27 रमज़ान मुबारक को इनकी वफात हुई, जैसा कि मैंने बयान किया है। बहुत Той е бил един много добър човек, हमेशा कोशिश होती скромен човек и беше казал, че аз съм किसी पर बोझ ना बने, роден през месец Рамазан जल्दी काम भी खुद किया करते, и ще се умра през месец Рамазан. वक्फ का जो ऐद किया था इसको निभाने का इन्होंने हक अदा कर दिया। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद करे। इनकी पहली शादी हुई थी इकबाल बेगम साहबा से, जिनसे 2 बेटे और 2 बेटियां हैं, और उनकी वफात हो गई तो फिर इनकी दूसरी शादी हुई। इनके बच्चे बेटियां दामाद वगैरह सब Той има втори брак. उनके दीन की Неговите деца също имат голямо желание към общността सुनते दीन के и работят усилено за успеха на общността. Нека Аллах ги дари с търпение. साहब का जो सदर के Аз се моля Аллах да запази тази страст и да служи रिटायरमेंट ली, на вярата си в своето потомство, неговите деца. चाहे वो अन्ना लहराजून मरहूम भी मूसी थे। इनके वालिद ने 1945 के करीब मौलाना Другото погребение, което ще е на Абдур Рашид Яхия Сахиб, който наскоро беше съдър на борда на Каза в Канада. Той е починал на 74 години. पूरे गांव में अकेले अहमदी थे। Имал е също васият. मौजूद मजहबी इख्तिलाफ के Бащата на Абдур Рашид Яхия Сахиб, Мия Сираджудин, कॉलेज रवा से बीए की डिग्री се врече във вярност दाखिला लिया। в ръцете на вторият халиф, Разиланху. 1975 में मैदान अमल Той беше много информиран, पर पाकिस्तान में стана и мисионер и посвети живота си. माला खिदमती Той е служил в Пакистан, Америка, Канада, Гватемала, Южна Корея и Южна Африка, наред с други места. Той също е служил वाइस प्रिंसिपल कनाडा като заместник директор и професор в Джамия Ахмадия, Канада. Също е и преподавал в университета. И след като той е назначен в борда на Каза в Канада, неговият син Касим Рашид го описва като един много отдаден на работата си и много страстен в защитата на Ахмадия срещу всички обвинения. Той беше много търпелив и задоволен от общността и въпреки своята болест винаги съветваше семейството и децата си да останат привързани към халафът. Той е инструктирал сина си да говори винаги за любовта и обичта си към халафът в социалните медии, тъй като това е решението на всички проблеми на света. Той надлежно изпълнил и задълженията си като един живото отдаден човек на своята вяра. През последните дни от своята болест е бил абсолютно същия човек. तलकीन भी बार बार की अपनी औलाद को खिलाफ से वाबस्ता रहना। और कहते हैं कि मुझे हमेशा हौसला देते हैं कि मैं सोशल मीडिया पर खिलाफत के बारे में फ़ख्र और बेखौफी से लिखूं, क्योंकि यही मुस्लिम दुनिया और तमाम इंसानियत के इत्तेहाद का हकीकी हल है। Той винаги напътстваше своето семейство, близки познати, че ако искаме да подобрим състоянието ни в света днес, трябва да опишем халафът на всички,
да разберат за халафът и да имат пряка връзка с халафът. Каквото е получавал като заповеди от халафът, той винаги е гледал в най-кратко време и кратък срок да бъдат уведомени всички хора, които имат задължения в общността и да действат според заповедите на нашия халиф. Той също е бил и преподавател, заместник директор в джамия и е изнасял различни лекции. Както и неговите съученици са ми писали, че по времето, когато те са учили, той е бил един от примерните студенти и дете от семейството. Той също е преподавал Тафсирул Коран и неговите ученици пишат, че той винаги ни е преподавал с много голяма любов и разбиране, с голямо внимание. Аз се моля Аллах да помага и дава търпение на неговото семейство и Аллах да направи така, че неговите дела да продължат от неговите деца. Амин. Другото погребение на Мирза Имтияз Ахмад Сахиб. Той е отговарял на окръга в Хайдрабад, Синд. В неговото семейство Ахмадия е започнал чрез неговия дядо, който се е заклел във вярност на първият халиф, след като получил своята бакалавърска степен. Отваря и медицински магазин. От ранна възраст до края на своя живот той е имал честа да служи на общността и много хора от неахмадите са били повлияни от неговите учения, тъй като той е преподавал ислама на много неахмади и поради неговия характер мнозина го смятаха за надежден, смирен и искрен човек. Помагал е на бедни дечица. Аз се моля Аллах да даде търпение на неговото семейство. Другото погребение е на Ал-Хадж Мухаммад бин Араби Сахиб.
Той е бил от Алжир. Той е живял през последните си дни във Франция. През 2015 година той участва като гост в Джалса Салана UK и заедно с съпругата си се врече в вярност преди да напусне. 8 други, които бяха с него, се врякоха в вярност след него. Той е почувствал дълбока любов в общността, която наистина го повлия. Той беше много смел да заяви, че Ахмади, въпреки преследването в Алжир, той пред полицията той смело заявявал, че Ахмади и домът му оставаше място за събиране на Ахмади хора. Той беше един добър човек с чисто сърце, искрен и винаги благодарен и благодарявал за възможността, която Аллах му е дарил. Също за обещания Месия. През 2017 година полицията бе тършувала офисите на общността и неговия дом. И когато го попитали дали Ахмади, той без да се притесни отговорил, че да, аз съм Алхамдулилlah Ахмади. И помолил тогава, че ако дадете възможност, аз искам също да променя малко състоянието тук. И в него имаше една голяма страст на проповядване и служене на общността, независимо къде. Той е оставил 8 деца след себе си и съпругата си, които всички са Ахмади Алхамдулилlah след него. И неговите деца също служат на общността днес във Франция. Една жена ми писа, че той е бил с много добро сърце, помагал на общността и на хората в общността и е казал, че човек трябва да запази клетвата, която е обещал пред Аллах. От Ансарула са ми писали, че той е участвал винаги активно в събитията на общността и винаги е предлагал своя дом като място за служене на общността. Аз се моля Аллах да му даде добро място в рая и търпение на неговите деца. И последното погребение на Мохаммад Ашраф Сахиб, който е починал на 70 годишна възраст. Той е живял в Котри, в района на Хайдрабад. Той беше баща на Навид Ашраф, мисионер, който е служил
служи в Конго. Той не можа да присуства на погребението на баща си поради своето служене на общността. Хазрат Нур Илахи Сахиб, неговият дядо е првият Ахмади в семейството му. Починалият беше благочестив, искрен член на общността. Той беше и гостоприемен и също беше затворен за няколко дни поради своята вяра в ареста. Той е рецитирал много добре Корана и е четял книгите на обещания Месия и общността. И въпреки, че неговата болест и неговите затруднения, той също е рецитирал Корана, изпълнявал своите молитви и до последния си дъх, през последните си дни, той усърдно изпълнявал своите религиозни задължения и молитви. Беше много смел и разпространението на посланието на Ислама. Ахмедите се опитваха да го извадят от работа и по някакъв начин да може да бъде засегнат неговия семейен начин на живот. Аллах да дари неговите деца и потомство с неговите дела. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.